И здравейте хора, аз съм Кенти БГ. Днес ще разцъкваме Майнкрафт и ще играем FastBuild. За тези, които не знаят какво е FastBuild, давате за няколко секунди да видиш постройката и ти за 30 секунди, май беше, да, за 30, трябва да го построиш това и вие сте максимум 8 души. И ти трябва да биеш всичките и да победиш играта. И като победиш, нищо не става. Все пак изпробваш уменията. Аз въобще не мога да строя. Просто ще видим какво става. Ето сега започваме. Всичко да е готово и трябва да настроиме това. Значи 2 жълто, 2 червено, 2 черно. Как лагва. Аз това я няма да построим, много лагва. Хайде бе! Не. Той баси лага, човек. И аз отпадам, да. Почваме нова игра. Къде да влезем? Арена 2. Добре. Трима сме. Да не дадат по-лесни. Аз отдавна не съм играл такова. Преди много го играх, сега въобще не мога да го играя. Ох, не. Не, брат. Това няма шанс да го построя просто. Това беше бяло. Нещо такова. Нищо не го прилича, но 11% и аз пак отпадам. Да. Не. Той отпада. Той пича. Не. Тук отпадам. Това си да си мъча, падам. И да, ние отпадаме. 65%, пак сме правили нещо. Продължаваме. Много трудно да предаваше по-лесни. Сега си
сървър съм. Ще го сложа в описанието или IP-то. Очакваме още един играч. Това може би ще бъде последната, или ще изигра още една игра. Да, това ще бъде последната. Няма какво повече да чакам. Така, Nether това е лесно. Тук, добре. И как лава. Лава ужасно. И харати сега заради лага няма да мога да го направя. Не би ще мога може 20 секунди. Еби сега това където е. Добре. Руката. Не бе, качи се бе. Пак направихме нещо 64%. И оставаме накрая само Ventrox и аз. Ево напичи там и аз. Не, аз тук падам. Падам тук. Ще видим кой е победител. 38% и да, загубих. Нищо. Все пак се постарахме. И съм на второ място, да. И така, хора, това ще бъде всичко за днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, харесайте клипа, абонирайте се и да виждате.